Здравейте, скъпи фенове на транспорта, гости и жители на София. Днес ще ви представя планът за 20 нови трамвая за София, представен от Столичен общински съвет и пуснат за търг само преди няколко дена. Нека ви запозная малко. Преди няколко дена страницата на Спаси София обяви един пост, в който казаха следното: нови и удобни, с нисък пот и климатик. Такива ще са новите къси трамваи, които специално поръчваме за линии като 3, 10 и 15. Обявена е поръчката за 20 чисто нови трамвая, с които ще подобрим транспорта в квартали като Лозенец, Западен парк, Захарна фабрика и Хладилника. Това е четвъртия голям търг за нови превозни средства за една година и е само началото на голямото обновяване на наземния транспорт. Работим за още нови трамваи и тролейбуси, както и проекти за обновяване и разширяването на пътната и релсовата инфраструктура. Транспортът и лесното придвижване са основен приоритет за Спаси София и това е поредната голяма крачка, която правим. Като на снимка на този пост са сложили трамвай модел Шкода 39T, който се движи в момента по улиците на чешкия град Острава. Един трамвай, който не е ефтин, но изглежда много хубав, красив. Нека обаче малко поговорим за трамваите, които в момента се движат по гореизброените линии. Това са именно трамваите модел Татра T6A2 12SF. Първите, от които са доставени през далечната 1991 година, общо 40 бройки, а през 1999 година са доставени още 17, което прави общия брой на тези мотриси 57 в София, като повечето се помещават в Красна поляна, а останалите в Банишора. Тези трамваи се уникализират, може би има такава дума, в София със своята уникална жълта окраска. Те са именно почти изцяло жълти, като поради характерната си предница, характерния шум, че даже и характерните врати, това ги прави един от уникантите на София или всъщност един от символите на София. Ако сте забелязали, винаги когато някой публикува пост за София трамваи, винаги слагат T6A2 на иконата, защото това е, разбира се, най-разпознаваемият трамвай за София, за да могат хората от простолюдието да разберат за какво става въпрос. И съответно те са на интериора с повечето единични седалки, прозорците над седалките, като на предните две и последните две седалки са едни от сърцата, така да кажем, на трамвая, откъдето се пуска цялото управление и то всъщност няма какво още много да ги описваме. Останалото, вие си го знаете, квадратния пантограф отгоре, колелата, които се виждат отдолу, вратите, които са характерни с шума си, двигателя на различните Татри е характерен. Нека обаче сега и поговорим защо всъщност решават да заменят трамваите. Разбира се, някои причини може би са очевидни, но нека все пак ги изброим. На първо трябва да изброим, че те са вече възрастни трамваи и съответно е нормално да дават дефекти. Много често се случва трамваи да се налагат да бъдат прибирани в депото рано от смяна, защото са дали дефекти или въобще не е искал да тръгне. Дали това се дължи на стари части, зависи вече, но в крайна сметка резервни части за тези трамваи, доколкото съм запознат, няма. Завода, който ги е произвел ЧКД Татра, е затворил врати още през 1999 година. Съответно тези трамваи се надяват на това да има резервни части в депата им, като тези трамваи се движат, разбира се, не само в София, в Чехия се движат много, в Русия и в Украйна до известна степен, но при нас са, да кажем, все още така по-известни, но за колко още не знаем. И сега нека изборим, разбира се, следващата причина, поради стъпалата, които вероятно и вие срещате трудности, няма значение на колко сте, стъпалата за всеки един са до някаква степен мъчение. Високи са тези трамваи, тъй като двигателите им са изцяло разположени под самата карусерия. Съответно, трябва да има стъпала, за да може човека да не сяда буквално върху двигателя и върху сърцевината на трамвая. И всъщност това е причината. Автобуси някои също в София са така издигнати, трамваи. Метрото е така издигнато, ако се чуете защо не е на ниво с релсата, освен че му ви убие тока. И тези стъпала го правят неудобни не само за възрастни жени, но и за жени с колички, хора в неправомерно състояние, т.е. инвалидни колички, не могат въобще да си позволят да се качат. Първо, защото само едната врата вероятно има достатъчно широк отвор. Второ, стълбите. И тази последната причина не е толкова фатална, но някои хора се оплакват от шума. Наистина тези трамваи понякога харесват да тракат и са бая шумнички, особено с двигателя или като тракат по релсите, но в крайна сметка това си е една от гордостите на София. Съответно има хора, които се наслаждават на този шум, като мен самия. И сега, като дойдат новите 20 трамвая в София, какво ще стане с тези трамваи? Това е неизбежно, колкото и на някои хора да не им се иска, някои от тях ще трябва да бъдат бракувани, тъй като
които не може всичките 57 да бъдат оставени ето така. Някои от тях сигурно ще бъдат продадени за скрап. Съответно, може би в тук намесят и колекционери, които да изкупят трамваи, което не се и съмнявам, че някой ще повдигне този въпрос. Дали ще стане, обаче само времето може да покаже. Една от следващите им последствия, което може да е някои да бъдат преобразувани като работни трамваи, защото ако наистина все още са в функция, могат да се движат и просто да вършат работа из депото или пък да прибират аварийно други трамваи. Спокойно 5-6 от тях могат да бъдат преобразувани в работни трамваи, които да служат на бившето депо Кокотница, Банишора и Красна поляна. Разбира се, както споменах преди малко и за колекционерите, някои от тях могат да бъдат и за музейна експлоатация. Това, разбира се, ще има някой, който ще се сети да го направим. Едно от сдруженията Градски транспорт и инфраструктура може би ще бъдат кандидати да го направят. Казвам може би, защото за сега те нямат изкупен трамвай. Ако не знаете за сдружение БГ Транспорт и инфраструктура, накратко, те са организация, която реставрират стари транспортни средства, градски транспорт, разбира се, и ги правят на музейни и пускат на обиколки на специални събития, да могат хората да се порадват. Да се връщаме към темата. Някой може би ще ги изкупи. Дали ще е същата фирма, която поддържа и ретро трамвая, който го изкарат от време на време в София. Дали ще е тези, дали ще е някой друг. Има шанс някой да го направи музеен, защото това си е наистина един от символите на София, който няма как да бъде забравен. И слагам един от най-гадните за последен, именно да бъдат запокитени в депото някой от тях, като своите, да кажем, батковци Татра Т4, които ако минавате покрай Красна поляна, може да ги видите как гордо стоят, събират прах. Това беше за 20-те нови трамвая, които се очаква да бъдат оставени в близките няколко години, които да заменят трамваите по вече съществуващите линии 3, 10, 15, както си София пояснява, и още други линии, които се движат с тези трамваи. И съответно, какво може да стане? Ползите и така. Аз съм от Софийски транспортни новини и до нови срещи.